наша първостепенна грижа е теорията. Ура! Лека по лека студеното време почва да се маха и всичко почва да се топи и слънцето започна да изгрява и аз отново съм щастлив и не съм болен. Тази зима имам чувство, че обрах всички възможни грипове, мипове, шипове, пипове, грипове. На времето навън е страхотно. Лека по лека започнахме да обличаме тези дрехи. Допреди няколко дена бяхме с тези дрехи, но слава богу, времето почна да се топли и сме отново с тези дрехи. След някой друг месец може би ще бъдем и с тези дрехи, но да не прибързваме, все пак, нали, все още има Р в месеца, така че ще бъдем с тези дрехи. Да. Трябва да спрекавам за дрехи. Взема да... По темата! Темата на днешният епизод е... Часовника ми не работи. Съжалявам, все още съм малко зимен. Темата на днешния епизод е... Гледай в камерата като говориш. Темата на днешния епизод е... Ето това нещо. Това е всъщност последният подарък, за който смятам да говоря в тази серия епизоди, в които казах, че ще говоря за подаръците си, с изключение на радиото Денон. То не ми е подарък, то е... всъщност подарък ми е. Аз сам на себе си го подарих по-миналата зима или... преди 2-3 години. Няма значение. Това е последният ни подарък, за който смятам да говоря, защото и без това стана слънчево. Пукна първа пролет, птичките се разчурликаха, момиченцата облякаха късите пули, момчетата ги гледат. Забравих за какво говорих. Темата на днешния епизод е това. Това е подарък от един мой приятел, на име Александър Левтеров, който редовно гледа моите епизоди, защото умира от скука на работа. Какво направиш? Сашо, работи. Защото ако не работиш, ще станеш помяркът мен. Виж малко съм заплешил. Той ми намери в един магазин, който всъщност... Аз съм ходил в този магазин и даже съм снимал трифтове в него. Той е верига магазини Хоби, който се намира до мола в Велико Търново. Отишъл там нещо да търси да гледа това. Май намерил този полароиден фотоапарат и реших да ви го покажа, за да го видите за тези от вас, които не сте виждали полароиден фотоапарат. Аз на живо никога не бях виждал полароиден фотоапарат и не съм си представил, че някой ден ще мога да правя като Маколи Кълкин. Да, но вече притежавам един такъв. Струва ли 10 лева и това е така, защото консумативите му са отвратително скъпи. Този фотоапарат е марка Polaroid Image System Onyx. И никъде по него не пише къде е произведен, но моят най-добър приятел на име Google Search ми каза, че е произведен в щатите и не знам общо какво прави това нещо тук. Днешния епизод смятам да го направя да бъде кратък, което е нетипично за мен, защото просто нямам какво толкова да кажа за това нещо. Това е така да се каже novelty item. Някой, ако може да ми каже българския израз за това, ще му бъда много благодарен. Мисля, че е буклук думата, която търсим. За това, за което смятам да ви поговоря, е да ви покажа как изглежда. Ще направим малко, нали, професионал видео кадри с фокус мокус барбалокус. Ще го снимем, ще гледа и го покажа как изглежда, ако сега ме вълнува. И ще ви покажа горе-долу как работи, въпреки че той не работи в момента, защото има нужда от материя и картридж, т.е. касетка, щайгичка, в която има пакетирани хартийки, които са светлочувствителни и трябва да бъдат затворени, естествено, защото ако се осветят, после не можем да ги направим каквото и да е било. За това нещо се слага ето така, ето това е окуляра, се слага ето така и е за хора, които не са като мен с очила, такива кьорави, дето имат, нали, веранда на лицето. Обаче в случая нищо не се вижда. И това е така, защото аз като абориген някъде около, всъщност даже двамата с Сашо, като абориген някъде около 1-2 часа се чудихме кое как какво по тази машина. Накрая установихме, че ето е тук, се дърпа ето този плъзгач и цялата машинка се отваря. След което вече можем да се акьорим и да виждаме какво се случва през обектива. Оха, виждам си стаята. И оскусми. Много често се оригвам в видеотата си. Трябва да бъда такъв простак. Простаците правят повече пари от мен. Факт. Фотоапарата. Говорихме за фотоапарата. Това, за което... Това единственото нещо, заради което реших да направя видео на тази тема, за този фотоапарат, е за да поговорим малко за американският абсурдизъм, който така живее в техните технологии и до ден днешен е жив във всички AI продукти. Wink-wink, mic-mic. Нищо не съм казал.
Та какво имаме по тази машинка? Имаме копче за снимане, което е двуслойно, така както в съвременните дигитални фотоапарати. Дискаме наполовина за фокус и после до дъно, за да заревим сградата. За да снимаме! Интересното е, че е направен с полупрозрачна пластмаса. Не знам дали се вижда на камерата добре. И вътре се виждат електрониките, за тези от вас, които обичат да виждат анатомията на машините. Това е направо фетиш. Отпредка имаме, ето е тия неща. Модела. Може би слогана към модела. Или пък може би тези две неща са името на модела. И марката, която я пише, ето и тук е така отгоре. Спрямо светлината, ще го видите ли? Да. Та според ръководството, което прочетахме в интернет, ето и това нещо. Е нещо като пиезо микрофон, нещо такова. Използва сонарна или някаква такава система с звук, за да фокусира обектите, което е pretty awesome. Или пък не знам, не разбирам. Ето това е стъкълцето на визора. Ето това е оптиката, през която правим снимки за самата за снимките. И ето това е светкавицата. Той не знам какво е. Има един червен светодиод, който примигва, за да знаете, може би, ако го пуснете на часовник, колко секунди ви остават. И на задната страна имаме визиора и ето тези шокаритетности, които са копче за ръчни настройки и за автоматично снимане. Имаме, какво беше това, мелодия, може би да изключим звука. Идея се няма за какъв звук става въпрос. Ако искаме примерно инкогнито да снимаме под нещо, някъде искаме да снимаме тайно. Часовников механизъм, който е предполагам със стандартните 2, 5 и 10 секунди. Всъщност идея си нямам с какви са, но часовников механизъм, който се настроява, ако искаме да се снимем заедно с цялата компания, без ние да липсваме в снимката и да сме тъжни. Автоматичен фокус, който може да се изключи, предполагам, за да бъдем на ръчния фокус. Кавица и това е нещо си като зум, който е механичен. Няма някакъде да е копче, което да движи мотор или нещо този род. Тук имаме две LED лампички студиочета, които ни показват, че фотоапаратът е готов да снима. Тук чарджинг, където пише червената лампичка, показва, че се зарежда кондензатора за светкавицата. И тук имаме три такива метални женски входчета, букси за remote control, за дистанционно управление. И на последно място имам един датчик с цифри, който показва колко пози са ни останали, колко сме настракали, да се ориентираме, така да се каже. И ето ви общо взето картинка от оригиналния юзер с меню, за да не ви кажа някой глупост, без да искам за контролерите кое какво е. Така е време да го поснимем малко по така на масата сложен, за да бъдем по, нали, професионалисти. Сега, когато е отворен фотоапарата, е в включено състояние, т.е. би трябвало, ако имаме батерия и хартия, да нямаме никакъв проблем да штракаме и да правим снимки, но той е тотално мъртъв в случая. Защото, когато Сашко го взе, каза, че е светил тук отзад и е успял даже да штракне със светкавица, но това е било общо взето един път удоволствие, което аз не съм успял да преживея, защото просто няма батерия. И отзад тук светеше червена лампа, на която пише charging, което предполагаме значило, че се мъча да заради кондензатора, за да снима светкавицата. Но аз тогава, когато ми го даде, реших, че това беше по Коледа. Аз реших, че фотоапаратът се мъчи да ми каже, че трябва да заради батерията. И съответно двамата с Александър почваме да го гледаме, да го въртим, да му се чудим къде аджба е входа за буксата или буксата за зареждане на това пусто мити нещо. И както виждате, колкото и да го въртя, просто никъде няма никаква букса. Единственото нещо, което приличаше на букса, е ето това нещо, ето тук, което пише ремоут. И аз съответно почнах с мисля, че може би е мултифункционална букса за дистанционно и за зареждане на батерията. Но след някъде около 2-3 часа мудрени, мислени, търсени най-различни PDF файлове, с които да четем юзер менюала на това нещо, ръководството за употреба на това нещо, достигнахме до извода, че просто, слушайте сега внимателно, батерията се намира в касетката с хартията. Да. Така, говоряки за касетката, тя се вади по следният начин. Ето е тук, когато е отворен фотоапарат и е готов за снимане. Ето е тук, имаме едно лошче, което лошче се натиска, както е описано, нали, с символ надолу. И това нещо се отваря като устата на хипопотам, което малко ми напомня на мен на някакъв принтер, но не е принтер. Даже ако трябва да сме по-конкретни, няма нищо подобно като електроника вътре, свързано с съвременните принтери. Лещата с система от огледала и още лещи, нали, лупи, прави проекция на това, което, нали, виждаме през обектива, прави проекция на хартията директно и тя се осветява и вече химията си прави нейната магия и излиза снимка от тук. Единственото нещо, което е електрическо, е светкавицата и моторизирания механизъм за изваждане на хартията през устата на хипопотамус. Та ето е касетката. Прави се така и се изваща.
като се изважда само тогава, когато е свършила хартията. Защото ако я извадите, преди да е свършила хартията, ще се получи това, което казахме преди малко, осветяване на хартията и псуване и фърляне на най-различни предмети в стаята от яд. Та след дълги чувъркания, ръчкания и мисловни процеси, много добре го сгубих това изречение, гордея със себе си. След много мислене и много чувъркане, достигнахме до извода, че батерията се намира вътре в тази касетка, която е за хартията. Като хартията се подрежда вътре ето тук, ето това са пластините, които нали, притискат така, че да може да дости плътно. Ето това е рамката, през която се осветява нали, през обектива. И ето тук излиза през тези двете, нали, финно и тънко. Финно и тънко. Като предполагам, вътре сигурно има, но не виждам от тук някаква такава мекичка част, която избърсва излишния гел или химия или каквото ще да е там, за да може това нещо да не излезне мокро, така че да го зацапаме без да искаме докато го държим. Ето това тук, виждате ли го е тук, това е вътре. Ето пише нещо, аз го изчувърках без да искам с ногите току-що, мамка му. Ето това е, така да се каже, батерията. И това са терминалите. Плюс и минус. Всъщност не знам кой е плюс и минус, но това са, нали, като да е анода. Тъпото тук е, че ако имате, примерно, все още хартия, обаче по някакво се чудо на природата, примерно сте правили някакви проби или някакви такива неща и сте изтощили батерията, вие няма да можете да изразходвате хартията си до край. Ето затова казах преди малко, че това е, нали, част от американската технологична безумност, за която споменах и която, нали, все още съществува в най-различните iPhone и така нататък. Американците така произвеждат технологии. Да е лесно, да е достъпно, да не се замисляш много къде е батерията, къде се зарежда, какво се случва. Просто штракаш и излизат някакви снимки. Обаче, за такива ни като нас, например българите, дето има малко повече акълоканчето, това е просто... Защо? Направете отделно да има един слот за 9 волтова батерия или нещо такова. Това е, ако ми кажете, че това е направено за удобство, няма се съглася. Това е просто свързано с контрол и консумация и скъпотия. За тези от вас, които знаят за тези фотоапарати, много добре знаят колко са им скъпи консумативите. Горе-долу 10 лева струват 10 хартии, т.е. левче на снимка. Ако въобще успеете да намерите такива, може и по-скъпи да ви излезнат. И ето съответно, за да ви докажа, че не си измислям. Тук ще използвам един изключително тъжен волтметър. Волтметър, мултисеп, значение как му викат. Един изключително тъжен волтметър, за да измерим, че има съответно някакво напрежение в батерията. Естествено, сложих на обратно всичко, да. Сега, тук пише някъде около 10 волта, но аз се спомням долу в гаража, като бях с по-сериозния сюрият, че беше някъде около 6 волта напрежението, което също нищо не значи, защото първо този уред е, както казах, тъжен. Купувал съм го от магазина по 1 лев за 2 лева. Това може да е просто паднала батерия, може да е била 9 волта и да е станала 6 с времето. Да, но това е, щом, нали, от тук имаме някакво, движение на стрелката, значи това е батерия. С това доказвам, че това е батерия, пък колко волта няма ни по значение. Сега нека да оставим на страна акъла на тези американски гении и да дам пример какво общо взето излиза от тази машина. Няма как да я тествам и да ви я покажа, защото, нали, както казах преди малко, струва много пари това нещо. Трудно се намира хартия. Нали, освен ако някой от вас знае откъде може да се намери ефтино, моля да ми кажете, защото аз, нали, сайтовете, които прегледах, бяха просто, меко казано, демотивиращи. Нещата, които се получават от този тип фотоапарат, са тези. Ето тези снимки. Не съм ги правил аз, намерих ги в Ценопад, т.е. Маниер, този магазин, в който ходя да правя трифтове. Това са черно-бели снимки, по принцип. Има и, нали, има цветна лента, т.е. цветна хартия, има и черно-бяла, тази е правена с черно-бяла такава полуридна система. Тук някой е ходил общо в някаква зоологическа градина и е снимал на поразия, когато този тип материали са били ефтини. Няма нужда да казвам, предполагам, че снимките не излизат така, нали, с шнур, това се прави по поръчка. Снимките излизат квадратни. Даже излизат с едно малко по-така широко паспарту долу, за да може да има място евентуално да си напишете нещо, ако искате. Да, това е резултатът, който се получава от този тип фотография. Това е общо дето всичко за този апарат, който мога да ви кажа за днес. Няма какво по-интересно да ви демонстрирам, за съжаление, както казах, нали, няма материали, няма консумативи. Това, което исках да споделя с вас и което ме шокира, беше, че, нали, инженерното решение на американската мисъл, че там, където е едва ли не лентата, там трябва да се намира и батерията. Същата тая логика можеха да направят да изхвърлям и обектива всеки път, защо не? То стъкло, то ефтино. Намират са такива работи. Това е слайдер, че се затваря ето така. И се носи компактно. Ето тук имам и две, не знам как се казва това, кукички за вързанка, да може си го носим на врата. Това нещо да плечим на хипстъри. Ако някой мома светни, откъде може да се намери ефтина хартия да го ползвам, за да го демонстрирам за видеото, моля да го направя, ще ви бъда много благодарен. Съобщо ето снимките, които тази машина прави. Да, аз бих снимал патки и кози, ако имам
материалите за това нещо. Добре са се справили тук хората. В интернет има информация как изглеждат цветните снимки. Ето, например, една цветна снимка сканирана, за да видите в детайл горе-долу как стоят нещата. Качеството не е нещо да, дали ефекта вау, но готиното на този тип технологии е, че е инстантно, т.е. веднага излиза снимката, не се налага да ходите до някакво студио да ви проявявате и така нататък. Има много съвременни технологии, които заместват тази и по-старите от нея. Ми, това е за тази машина. Толкова. Това е всичко за днешния епизод. Днешният беше малко, нямаше ефекта вау в него. Малко беше скучен и бавен, защото това е фотоапарат, който не мога да ви демонстрирам по никакъв начин. Нека да го хвана, за да съм по... кретин. Ще се видим следващия път, когато ще ви демонстрирам един синтезатор, си купих нов, Casio CZ1000. Който има малко проблеми по него, но ще ги оправим. Също така съм си купил и саксофон, ще се уча да свиря. И затова може би ще направя видео, но ще видим в последствие какво ще преценя да заснема и да сглобя като видеоматериал. Ми това е! Чао!